Здравейте! Днес искам да ви покажа как можете да си направите бързо и точно количествените сметки по конструктивните елементи, които се създават в Revit среда. За тази цел аз съм направил един примерен проект, представляващ с ивични основи, с стъпки, с колони, правоъгълна колона, по-скоро квадратна, кръстена е K1 25 на 25 и с плоча, с стълбище, с междинна площадка и няколко други допълнителни колони и шайби, които създадох за ваше улеснение. Например, в Revit библиотеките нямаме такава G колона, нямаме елипсовидна, нямаме и T-образна колона и тези ъгловите се повтарят. И кръглата колона по принцип има, аз съм я създал просто да работи в количествените сметки. Всички количествени сметки, искам само да отбележа, са направени на база на Material Takeoff, тъй като в Material Takeoff има много повече параметри, които обслужват изчисляването на количествата като бетон и кофраж. За наша радост, всички Revit потребители, във всички тези компоненти обема Revit с системните си фамилии или тези, които са loadable, е зададен автоматично да се генерира, което е голямо улеснение и там нямаме някакъв голям проблем. Но проблема идва с изчисляването на повърхните. По правило, в Revit повърхните се изчисляват изцяло върху елемента, като Area Material, аз ще ви го покажа по-нататък. И за тази цел, за да мога да избегна този недостатък, то не че е недостатък, просто така са решили разработчиците от Autodesk по някаква причина да бъде материала за цялата форма. Но съгласно PIP-SMR за България, специално говоря, пък предполагам и за другите държави, изчисляването на кофражните количества, в случая, които подлежат на заплащане, са по чистата кофрирана площ. Де-факто за един вертикален елемент като колона, чистата повърхност, това е целият този периметър, който виждате в тази ъглова триъгълна колона, по нейната височина. Целият периметър на квадратната колона по нейната височина. Съответно за стените имаме също периметър, който е, значи обръщам веднага внимание, стените е системна фамилия, в която по принцип ареята се изчислява само в едната плоскост. И ние може да я ползваме за параметър и също имаме този тикнес случай, не знам точно как е написано. Сега ще погледна в Wall Material Takeoff. В случая ето е височината, unconstrained, имаме като готов параметър и този width, който ни е важен. Този width и можем веднага да си зададем формули, за да се работи, които ще ви покажа по-нататък. И задал съм една многослойна стена, също как работят количествените сметки. Значи количествените сметки, те са разделени в различни групи, вие знаете Revit се ги разделя. Това са Wall Material Takeoff, този е за стени, този е за фрейминг за гредите. Да, забравих да ви кажа, че имаме и греди, за които също Revit по подразбиране дава цялата площ на гредата, цялата обиколка плюс двете тапи от среща, но ние, когато правим кофраж, примерно за греди, на нас не трябва реално двете страници, които са по тази дължина. Отдолу дъното, когато гредата не е самостоятелна, е под плоча, де-факто отива към кофража от плочата. Тапите към стената не трябват и горната повърхност. Значи на нас не трябват само двете страници на гредата. Да тръгнем по-подробно по всичките елементи. Сега, може би ще тръгна с най-сложния, което е и най-интересния. Това е елипсовидна колона съм създал. Такава елипсовидна колона ви няма да можете да намерите в Revit библиотеките, както тези другите, но за елипсовидната колона има едно много неприятно нещо, което нейната обиколка на тази елипса е изключително трудна математически изчислима функция, която като се запише в едни безкрайни формули е много трудно да бъде въведена в Revit. Аз поне не успях. И за тази цел използвах
ето така ви показвам долу, периметър, елипс, калкулатор. Този калкулатор де-факто го използвам само за елипсите, за всички други елементи, виждате, го няма. И тъй като тръгнахме да обяснявам за елипса, този калкулатор го ползвам, като кликнем тук, директно се отваря, когато имате подкачени, и ви дава онлайн Google калкулатор, който ви като въведете B и A, само обръщам внимание, че формулите в Revit за тази елипсовидна колона ми е като 2 диаметъра. Това значи, че трябва тук, когато изчислявате, да зададете стойностите наполовина. Аз при мен, доколкото спомням, бяха 40 на 50, 80. И е тази стойност. Маркирам с десен бутон копи, затварям вече този браузър, не ми трябва. И вече виждате ли 283,62. Ctrl V е същата стойност. Това го направих с цел, тъй като елипсовидни колони предполагам, че нямате често да ползвате, а пък ако ги ползвате не са чак толкова много, пък и да са много просто с копи, ще си ги копирате по-лесно и тази изчислителна стойност, която ми трябва за този периметър, тя вече е въведена ръчно. Сега, тук трябва да вмъкна така иначе заглавието на файла Quantities for Formula Concrete базирани на шарят параметър. Аз създадох един специален шарен параметър, наречен GDG, ето влизаме в Manage таба, в Shared Parameters и той е в тази моя директория. Съветвам ви да си въведете, ето е, Shared параметър. В момента съм ползвал буквата G, това е моето малко и фамилно име или никнейм имам Годжи. И долна черта периметър. Защо се слага в тези шарат параметри с долна черта и с един префикс? Така препоръчват много напреднали лектори, за да не смесвате текста периметър. Така или иначе в самия Revit има на много от фамилиите имат вградени системни параметри с наименованието периметър, за да не се бърка Revit да се чуди кой параметър да ползва, затова е хубаво на всички шарят параметри да слагате някакъв префикс, в случая някакъв уникален префикс. Сега тук можете отдолу да зададете с долна черта, примерно wall, колон или някакви други подробности, но в момента този параметър така не че ми работи и за плочи, и за стени, и за фундаменти. Аз съм го кръстил по този начин. Той се намира в някаква директория, която е при мен, шарят параметри. Ето, ще се опуча да ви покажа къде е, в Revit фамилия, в една външна папка. И аз оттам го задавам към различните компоненти. Сега, това е тема за по-дълъг урок, как се правят тези шарат параметри, как се задават, но предполагам, че тези, които гледат в момента Revit, са така средно напреднали и знаят как могат да го заложат към всичките тези компоненти по-лесно. И затварям. Така, бяхме на елипсовидната колона. Значи, аз като ето в режим на редактиране, винаги отварям този план, като се отворим, вече имате depth и width зададени по референтните линии depth и width като label параметри. И аз тук съм вкарал този параметър и съм го оставил без да работя с формула. По-нататък ще видите, че на всичките други елементи тук имам зададена точната формула, която ми е необходима за изчисляването на кофража в скеджулите, в количествените сметки, но аз съм длъжен да ви покажа точно как прави. И тук всичко е инстанс зададено и се вижда. Ето сега ще затворим параметрите. Не. Save проект. И продължавам нататък. Ето, вече ви имате колоната, зададена параметъра. Обясних ви за периметъра, който ми е необходим. Той е вече инстанс. За всяка една колона по-отделно трябва да се въвежда при положение, че не ги копирате. Ако тази колона създадете с точния размер, височина и форма, вие ако я копирате навсякъде този параметър, който е оставен свободен, ръчно се въвежда на база на калкулатора, вие винаги ще имате точната обиколка вие виждате волумето е с светъл сив текст, той е системно изчислим
параметър, който е добре дошъл за нас. Ние знаем, че тази колона е с този обем и съответно тя участва в schedule columns, structure column. Ето е елипсовидната колона. Само една е, нарочно за пример. Тя е с дължина 3 метра. Нарочно съм направил височините на 3 метра, за да по-лесно да се смята. И за стълбищата специално, после ще коментираме някакви други неща. Ето е този параметър, който ви казах, 2,84 е въведен. Материал ареята, това е системният, който е за цялата елипса, а материал волуме си работи 1,88, само че до втория знак в скеджула зададен. И кофраж колони вече ми се изчислява 8,51 точно на база на тази височина и на тази обиколка. Като влезете в Fields и примерно точно кофраж колони как е зададено и в бутона за редактиране на параметъра ви се отваря точно тази формула, която ми беше много необходима. Дължината, която е системна, по този параметър, който ви обяснявах до сега, делен на единица за квадратен метър, вие знаете, които сте добри потребители на Revit, че по този начин се изравняват нещата. И това е изчисляването на елипсовидната колона. По подобен начин, абсолютно по същия важи и за другите колони. Аз така информативно лекичко ще отворя, ще да ги видите. И аз съм си задал тези параметри, които са видими. Пожалтил съм структура колон материал Takeoff, нарочно не го променям на български, за да не се объркате към коя група за направа, но пак обръщам внимание, ползвам материал Takeoff, защото имам тези параметри, материал Array и материал Volume. В случая материал Array все пак ви дава достатъчна информация за целия обем на дадения елемент, а кофража, който на нас ни трябва, е този. И примерно за правоъгълна колона, която е 25 на 25 на 3 метра, периметъра ми е 1 и естествено е 3 метра. Ето давам ви за правоъгълната колона. За Т-образните колони, съответно на база на тази обиколка, която се получава при промената, трябва да обърна внимание, че абсолютно всичките ми тези фамилии са напълно параметрични. Ето, показвам ви. Виждате, имате главната ширина и depth и width, може да ги променяте и после да променяте тези три параметъра с чупките в... И е зададена вече. И ето тук е интересното. Тук е вече този мой параметър. Му задавам формулата 2 пъти ширината плюс 2 пъти ширина и малко depth width да ми работи автоматично на база на промяна на размерите на колоната. И по принцип в скеджула за колоните вече всичко е ясно. Скеджула за стени, в момента ползваме на бетонова шайба. Тя по същия начин като систем ще отворим в материал Takeoff. Ето е шайба 1. Навсякъде съм задал еднакъв бетон B25 и виждате тук разликата между другата стена, която е моделирана в модела. Тя е многослойна. Не съм задал точно име, тя е само една. В момента тя като основен структурен материал се води тухлената здарие и де-факто тук кофражите ги изчислява върху лицето, върху ядрото. Трябва това да го знаете. Тъй като ние нямаме тук бетонен слой, трябваше да сложи един бетонен слой и ще да ни даде точно срещу бетоновия слой, защото те ще използва нейната височина. И материал ареята също знаете, че е по-различно от това, което на нас не трябва. Аз просто да ви обясня, ето ви бетон основи. Тук където стената си е точен размер, ето тя е висока 1,50, всичките ивични основи, които имам, стена основи, тяхната дължина е тази, която е направена и този увид е 60 за ивичните основи, дебелина. Този материал арея се различава от кофраж страници и от кофраж чела, тъй като тук е само за лицето на стената в едната посока. И аз тук съм задал тези три параметъра, нарочно съм ги направил с червено, да ви улеснявам. Значи можете да ви трябват, когато тази стена е между колони или между други стени, нейната дължина,
Вие може да искате само тези големите страници да си вземете като кофраж. Нали? Нямате тапите. Ето ги и челата всъщност. Ако искате вече, ако е самостоятелна, трябва вече двете страници плюс двете чела ви дава общия сбор. Аз съм направил този материал Take-Off и вие готов за стените. Продължаваме нататък. На стените ви обясних. Така, винаги двойния клик на ето е тази стена и тази. Разликата ви я показах. Долу това е плоча. За плочата също периметъра. Сега тук ето мога да обърна внимание, че ето го периметъра системния и аз тук не съм въвел този мой шарят параметър за плочите, защото не е необходимо. Де факто ние имаме периметъра системно. Ареята е дава точно в едната повърхност и ние при плочите кофража как се изчислява? Цялата тази повърхност, която е отдолу, нали? Плюс по периметъра височината, тук е тънкостта. Тук по подразбиране за плочи, за флор елементи, нямаме директен на дименсия, но слава Богу, в изчисляването на материал Take-Off имаме точно този core thickness. Значи имаме и обща, пак също трябва да се обърне внимание, че това е при мен сега в момента плочите двете и стълбичната площадка реално участват в проекта. Ето кота 0, кота 3 и стълбична площадка, тя е на кота минус 1,50, ако и добавя името, нали, това пояснение ще излезе. Структурният материал е от бетон и материал не е от бетон. Нарочно ги оставих двете колонки да видите, че има разлика. Ако примерно дадената плоча е многослойна, както при стените, структурният материал ще бъде изцяло този, който е от ядрото, а материал не им тук ще се раздели веднага, примерно ако имаме финиш някакъв, ще дадат и другите слоеви и тогава кофража, примерно на ламинати на цементовата замазка на вас не ви трябва, той ще бъде просто, ще го имате изчислен, но той няма да бъде реален, а в случая всичко е реално, защото core thickness е височина 20 и default thickness. И затова оставих и default thickness. Ако направим на дадена плоча някакъв слой, веднага core thickness ще се остане на структурен материал, който е бетон, а тук този default thickness примерно ще се увеличи на 22 см, на 26 и колкото е. Сега параметъра е зададен от системните, материал ареята е системно, материал обема разбрахме, че той се изчислява автоматично и него винаги може да си го ползваме на готово от ревитската фамилия. И ето кофраж чела и кофраж плоча. Кофраж плоча, ето мога да ви покажа как съм ги кофраж чела, формулата е зададена core thickness по периметъра, ми дава цялата обиколка, където имаме чело на плочата. А плочата общо е челата плюс материал арея. В случай материал арея работи коректно в Revit и аз ползвам. Също трябва да отбележим, че колкото повече ползвате готовите параметри, толкова по-лесно правят изчислителните колонки. Стават, няма грешки. И това е с плочите. Не съм правил един тест, който сега веднага ще го направя пред вас. Тази плоча ще я редактирам. Например, ще направим един отвор тук. Само че предварително ще проверя в Исках да погледна периметъра 50 на кота 0 е 53 и 90. Това ме интересуваше. Между другото, аз можех да го видя и директно в 53 и 90. Сега като направим редакция, примерно някакъв отвор имаме. Ето, периметъра се увеличи. Това го мислех, че е вярно и е така. На практика, вашия кофраж, който е по този периметър, ще се увеличи с всички отвори, които ви ще генерирате във всяка една колона, всяка една плоча. Същата работа е, ако променим този ъгъл, по някаква причина искате да го направим така. Ето, като зададем ОК. Нещо ми дава грешка, добре.
Ето, даде ви периметър 58 и нещо. Давам един Ctrl-Z, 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 Ctrl-Z и сме вече както си беше. И си 53,90. Значи трябва да знаете, че при плочи, когато направите отвори, тази страница, този кофраж веднага ще ви се генерира автоматично кофраж с чела. Това е на база на периметъра по височината на ядрото. В случая, когато ядрото и плочата е само от бетон, тя са си еднакви. Така че аз този файл ще ви го споделя, може да си го ползвате и ще се радвам да бъдете доволни. Ако има някакви коментари, ще бъда доволен някакви по. Другите интересни неща, това е за стълбите. При стълбищата има единствено съм задал за стълбищата коректно Revit изчислява обема. За площта е изключително трудно. Не мога по някаква причина да вляза в системните менюта, да видя какви параметри, как са направени тези стълби, но все още ми е по-трудничко там. Но за стълбището има друг начин, трябва ръчно да се изчислява, защото всяко едно чело, всяко едно тези страници, дъната отдолу, нали, челото пред, тези са по-лесни за предвидимост, но вие имате различни вид стълби и по този начин, сега какъв елемент пропуснах друг, това е за фундаментите. Те са пак по същия начин. Ето го, SPG параметъра участва, обиколката като промените габарита на този фундамент правоъгълна основа, той веднага ще се отиде в скеджула за Foundation. Виждате ли, ето ги пак бетоните, ето ги 4 фундамента участват в проекта, всичките са с този бетон. Бройките тикни са, ето това е височината на фундамента, материал арея го изчислява и периметъра ми е тук и аз съм се задал за кофраж фундаменти. Ето тази формула. Thickness по SPG периметър. Може би, тъй като ареята изчислява изцяло площа, виждате ли, кофража е 2 квадрата, а материал ареята ми изчислява и отгоре и отдолу. Това, което обяснявах преди малко, затова няма смисъл да губим време. Друго интересно, какво имам начертано, това важи и за ивичните основи. В момента така ивичните основи, стена основи, това е в All. Тук се ползват формулите, вече съм ги задал. Ето работят за ивичните основи перфектно. Тук е затоплената с директ, което това е стени и ви обяснява как за една стена, ако е различна, тя има различни слоеви с различни размери и трябва да се вземе примерно само ширината на слоя, който на нас не трябва да направя на кофраж. И така, мисля, че успях да покажа всичко. Имам тук едни разработени, ето кота минус 1, тагови съм си нагласил на български, на кота 0, ето ги, колона 1, навсякъде съм написал колона 1, но мога да дублирам и съм оставил тагови 25 на 25, тук на това стълбище нямаме дименсии, ето го, направил съм си монолитно стълбище, 11 пола, 15 по 30, стълбищна площадка и колоните се виждат с таговите, ето е елипсовидната колона си имам. Так за колони. Те са всичките в този проект. На кота не се вижда нищо. Ето го центъра на проекта. Ето ги монолитни стълби тук в план отгоре тичи поглед, тъй като нямам покрив. И тук всичките тагови и еро, тази ми е в повече. Ще я премахна. Това посока север, може да се регулирате проект. Ето ви так за шайбите. И в разрез също тук ползваме едни нод такчета, които са много удобни и за тях се прави също един schedule за всичките тагови, които направите с пояснителни. Им задавате, ето тук се вижда, задавате node number, тук отпред, node text, какво точно показвате. Това всичко е instance, всеки един такъв так, може да си го номерирате и му задавате какъв тип пояснения правите. Тук можете да скриете number и можете да скриете мазилката, ако искате.
пожелание, макар че това няма логика, но има и тази функция, съм е заложил и съм направил такъв нод за всички тагове. В момента за минерална мазилка съм сложил и просто за експеримент съм сложил, че това е колона, макар че се вижда от тага за самата колона, но вие може да имате други, тъй като в обекта нямам така подробни други неща. Ето това е материал таг, който работи директно. И това са си фундамент с размера и какъв е фундаментът. Мога вече винаги, като кликна на фундамента, ако му задам фундамент правоъгълен, примерно отзад 1, 2, 3, 4, да ги номерирам и така нататък. И смятам, че изчерпах всичко. Радвам се да сте доволни. Ще приложа, след като споделя този видеоклип, ще предложа линкови към файла и към shared файла, да може да ползвате всичко на готово. Версията е 21. Благодаря за вниманието. До чуване.